Сега ще поговорим по темата баланс, работа и личен живот в ролята на лидерите. Най-голямата грешка, която правим като лидери, е да вярваме, че ако постоянно сме онлайн, сме по-продуктивни. Истината е, че вашият екип не се нуждае от прегорял шеф. Той се нуждае само и единствено от пример. Ако ти не излизаш в отпуск, то и хората ти няма да го правят качествено. Когато аз се тръгвам от офиса в 6 часа вечерта, за да вечерям със семейството си, аз не просто се прибирам. Аз казвам на екипа си: вашият личен живот също е важен. Бъдете пълноценни хора, за да сте креативни професионалисти. Друга тема е при делегирането. Това не е просто прехвърляне на задачи, както повечето хора си мислят. Вместо да преправяте тази презентация в 11 часа вечерта, то я дайте на човека от екипа си, който иска да расте. Това е акт на доверие, който изгражда устойчивост. Запомнете, че балансът е показател за висок професионализъм, а не за липса на амбиция. Ако искаш екип, който да твори, а не просто да изпълнява, започни от себе си. Повече по темата може да видите в новата ми статия в сайта, линкът е в първия коментар.